Чувала ли си израза "имаш красива коса като конска грива"? И ти може да имаш такава. Аз я постигнах с този комплект от VIP Козметика. Конски шампуан и балсам. И сега косата ми наистина е преобразена. Шампуанът е със специална формула от кератин, протеин и масло от хвощ. Спира косопада, подхранва скалпа и връща обема още от корена. А балсамът прави косата гладка, копринена и лесна за разресване. А за хидратация редувам тези две маски. Аргановата маска връща естествения блясък, а тази с алой хидратира, успокоява скалпа и прави косата мека и жива. В комплекта са и тези италиански ампули с плацента и пантенол. Истинска терапия срещу косопад. Те стимулират растежа и заздравяват корените. След измиване за финал нанасям кристалите Конско чудо с витамин А, Д и Е, които възстановяват сухите и цъфтящи краища. След изсушаване пръскам косата си с течните кристали с кератин. Те връщат блясъка и правят косата копринено мека и защитена през целия ден. Цялата ми рутина е в този комплект от VIP Козметика. Шампуан, балсам, ампули, две маски и кристали. А сега е най-хубавото. Получаваш като подарък XXL течни кристали с кератин, избелваща пудра за зъби и безплатна доставка. Поръчай своя комплект от VIP Козметика още днес и се здоби с конска грива и ти.